Здравейте, хора! Днес снимаме FIFA. Да. Между другото имам нов играч, Морган Шнайдер, не го. Много е добър. Ау, хилау. Не, този път ще играем с тези екипи. Днес никъде ли не бъде Ауай? Хайде. Не мога да вкарам. Хайде. Хайде. Хайде! Малко мълча, защото трябва да се изрече, защото съм манек. Хайде. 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 Играя без спринт, което смятам да го правя докато, нали, съм манек. Червен картон ще ви даде, нали? Там. На кошчелни. Ще играем с 3 защитници.
Хайде. Хайде. Окей, само да ви хора да ви кажа, че ще имам по-малко мачове. Самата причина, защото почна училището и ходи на тренировки и ми е по-трудно да... То ми е трудно, хора. И за това. Така, да подновим контракта заради. Така. Искам да имаше начин. Хора, искам да имаше начин да махаме червения картон. Тъй пач. Ще да е изключително яко. Кабе. О, трябва да си подновим. Не, всъщност. Quick swap. То е защото е англичанин. Не ми изпада чемистето, което е отлично. Да поиграем. Трабзонспор. Айде, давай. Найде. Айде. Давай, Шнайдер. Айде. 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 О, браво. Браво, Халард. Давай, Уилям! Защо? О, Ремингта! О, браво, Реми! Буни! Не, Буни, да. Браво, Буни! О, браво е, Буни. Буни, да. Браво. 1-0 срещу Трабзонспор. Айде, браво, хващай. Добър пас. О. Аре, бе. Айде.
Челни, може да наказанието му ще бъде за един матч. А следващия трябва да го видя. Следващия матч. Така. Он има най-хапървен луки, сега ще го покажа кой. Да, ето го. Централният ми нападател. Ей той. Не той, да, той е деца. 7 номер. Да, той е дето сега е стопката. Според мен някои топки са изритани. Ето като стая. И няма смисъл. По-добре да разиграваме. Какво е топката? Добре, защо винаги, бе? Няма с тези удари да ги правя вече. Много се ядосвам. Искам да вкарах някакъв смешен гол. Го правя, но вече спирам. Добре, тук вече се обърках тотално, но вместо шотна. Вместо, нали, шотната, вместо паснати с спринт. Елзенгин. Но дее. Аре, не му дайте! Аре, момчета! Вие можете, момчета! Добре, това е много разконцентриращо обаче. Аре, игло, аре, игло! Давайте! Браво, Теронка! Браво, Теронка! О, браво, Теронка! О, браво, Теронка! Теронка, давай, Теронка! Какво направи тук Теронка? Аре, бе, Тери! Тапак! Направо ми изтръпна кожата. Тези е много покан така в последния момент да ни вкарат. Аре, бе, открийте му се! Аре, да. Сега ще ни вкарат последния такова, не. Бихме. Браво. Аре, чао. Чао, гайс.